А сега, скъпи приятели, продължаваме с едно хубаво сватбарско хоро, едно последно от нас. Благодарим ви, че бяхме заедно още веднъж. За мен беше огромно удоволствие да бъда на вашия празник. Едно хубаво сватбарско хоро. Светите очи черешови, то ще ги видят нажалени, то ще ги видят нажалени, нажалени разплакани, то ще ги видят нажалени, нажалени разплакани. Защо си толкова нажалена, нажалена разпатана? Защо си толкова нажалена, нажалена разпатана? За друга ми вещо не сакаш, или те тебе послъши я, за друга ми вещо не сакаш. Oh, my God.
Още веднъж благодарим, скъпи приятели. И искам да благодаря на Боряна Василева за това, че се съгласи да участва и макар, че е болна, пак дойде да уважи нашия празник. Благодаря от сърце. Днес е такава празничност в програмата, от което съм възхитен. Издавам и настоящата грамота за участие в тържествата по повод 150 годишната на Възрожденска черква Св. Теодор Тирон. И благодаря за участието и пожелавам много успехи.